Гората край село Долна Веренца беше място, за което никой не обичаше да говори. Старците само поклащаха глави, а децата бяха научени да не стъпват там. Казваха, че гората пази и не прощава. Но Алекс, Ники, Мира и Владо решиха да пренебрегнат старите приказки. Група приятели, жадни за бира и лагерен огън, тръгнали да пренощуват сред дърветата. Пристигнаха по здрач. Мъглата се стелеше като стара сива паежина между клоните. Латките бяха разпънати до изоставена ловна хижа с прогнили стени и прозорци като празни очи. "Дай кибрид, Владо," каза Алекс. "Да запалим огън, че тая гора е като от онези филми, в които никой не оцелява." Всички се изсмяха, освен Мира. Тя усещаше нещо. Някакво стягане в стомаха, сякаш гората ги наблюдава. Нощта падна бързо. Звукът на щурците изчезна, а мъглата стана по-гъста. И тогава шепот. Тих детски глас някъде в дълбокото. Мама каза да те взема." Владо се засмя нервно. "Баси майтапа." Но никой не се смееше. Алекс освети с фенера в посока на гласа. Само сенки и нещо бяло. Нацапана детска рокля. "Бягай!" изкрещя Алекс. Паниката ги заля. Мъглата сякаш сгъсти пътя пред тях. Стъпките им хрущяха по мократа шума, а зад тях други стъпки. По-малки, по-бързи. "Ще ви намеря." Владо изчезна пръв, без вик, без следа, а после писък. Алекс. Нещо го сграбчи в тъмното. Останаха само Ники и Мира. Сърцата им биеха като луди. "До хижата!" извика Ники. Полетяха към старата постройка. Вътре прах, стари мебели и надпис на стената. "Мама каза да не си тръгваш." Ники замръзна. Очите му се разшириха. А зад него момиченце с празни черни очи и бледо лице. "Сега си оставаш с мен. Завинаги." Мира извика. После тишина. На сутринта я намериха, седнала в калта с празен поглед. Устните й мърдаха. Мама каза.